Вали на нашето писмо, получили го? Всички писма са в джоба ми. Прочети внимателно, нали? Чейта, кой слуша, кой заслужава голям подарък. На кой си помислих дали да му приготвя подарък. Но за всички деца има подарък. И за госпожите също, надявам се. Да, сега те ще така кажат едно на защото следваше. Айде сега. Браво! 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 По-високо говорете, защото аз съм стар и не дочувам много. Искам високо и ясно да казвате стихче. Сега ще ти изпееме, дядо Коледа, една песничка. Ти сега не вдигаш снежен прах, защото няма сняг. Но... Утре други ден ще да празят. Добре, добре. Господите шейните. Снежен прах, шейничка, тигра, дядо Коледа пристига. Има пелена от сняг и кожухина стълба. Айде да видим дядо Коледа чучетата. Айде чучетата, Илянчо да дойде. Бързо чучетата Илянчо. Гошки чучето. Айде така. Четвърта група, че до сега какво са наши чуеми? Айде сега гледайте, ще напуснем. Сега Коледа малко ще притесня. Да поздравя малко.
Дядо Коледа. Освен джученца, тук има и снежинки. Къде са снежинките? Я се подредете бързо. Дядо хората казат, това ще има сняг и навънка. Мен само поставя. Юлия, така да може да се да има място. Място да има. Да се види така. Тихо! Подожди, как бъде сега? Малките снежинки. А сега поздравали за дядо Коледа, за големите подаръци, продължава с нотата от трета група.